Извинявай, с кого? Има я в графика ти. Така ли? Да. Кристин Джонсън, тя спечели конкурса за есе. Да, разбира се. Тук е с майка си и сестра си. Добре, чудесно, да, идеално. Сега се връщам с торбите. Добре, благодаря, Мадисън. Моля. Влизайте. Здравейте. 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 Аз съм Хол. Добре дошли в Forrester Creations. Здравейте. Не мога да повярвам, че сме тук. Вие сте с дрехи на надежда за бъдещето. Те носят вече само това. Повечето ни приятелки също, заради вас и посланието ви. Излиза, че не съм просто получавала, така ли? Шегувате се, не? Добре, добре. Защото не се опитвам да оговарям хора, които не споделят ценностите ми. Вие никога не казахте бъдете като мен, а само в какво вярвате. И че всяка млада жена трябва да е уверена, че прави верния избор за себе си. Точно така. И това писах в есето си. Изпитвах голямо напрежение и не бях готова. Ами се струваше, че трябваше да бъда. И тогава вашата линия надежда за бъдещето излезе. И нещата, които казахте, ми дадоха увереност. Не само да говоря с гаджето си, но да се разкрия и пред родителите си. О, скъпа, дължа го на вас. Благодаря. Здравей. Извинявай, че ви прекъсвам. Лиам, запознай се с семейство Джонсън. Здравейте. Кристин, тя спечели есе конкурса, който спонсорирахме. Здравейте. А това е моят годеник Лиам. Здравейте. Спенсър. Приятно ми е. Приятно ми е. Знаете ли какъв щастливец сте? Знам. Ние тръгваме. Благодаря, че ни приехте. Моля, за мен беше удоволствие, сериозно. Разговорът с вас ме увери за моята линия. И ние сме ви благодарни. Мадисън, здравей, здравей. Здравей. Какво на време? Би ли развела Кристин и семейството й? Няма проблеми, имам подаръци за всички. Хубаво. Заповядайте. Радвам се, че се запознахме. Много благодаря. Благодаря. Довиждане. Всичко хубаво. Какъв е този поглед? Радвам се да видя защо го правиш и ефектът върху хората. И това ме кара да те обичам още повече. Беше велико напомняне. Радвам се, че говорих с тях. Да. Да. С кого? Здравей, мамо. Запознах се с победителката в конкурса. Моята линия още има въздействие, което е хубаво да чуя. Напомня ми, че взех вярно решение. Дори да значи по-дълго чакане, отколкото ми се иска. Да. И аз имам някои добри новини за теб. Какви? Какви? Стефи може да промени решението си за анулирането. Не, ние опитахме да я оговорим. Но Рик не беше. Сега той е с нея. И може да успее да я накара нещо, което ние не можахме. Бракът ти може да приключи днес. Нали, Рик няма да я заплашва? Или нещо такова? Стефи? Тя плаши ли се? Добре го прикрива, но да, този процес беше доста труден за нея. Спокойно. Рик знае как да говори. Как да я накара да го направи. Те имат много сложна история. Той знае какво да направи, за да я убеди. Лиам, представяш ли си? Представяш ли си, ако я накара да се съгласи? Ще се оженим веднага, без да чакаме. Ти си свободен. Какво? Да, подписа. Сериозно? Да, подписа. Господи! Господи! Лиам! Господи! Той успя! Не е за вярване! Можем да се оженим! Можем да се оженим! Можем да се оженим. Ще бъда твоя жена! Всичко е наред. Господи!